И затвори очи, настани се удобно, изправи гръбче, дишай дълбоко и издишай бавно. И още веднъж. Почувствай как тялото ти започва да се отпуска. И точно в този момент няма бъдеще, няма минало. Има само този миг на безкрайни възможности. Миг, в който вече всичко, което искаш, съществува. Сега постави ръце върху сърцето си. Усети го как бие. Усети пулса на живота. Усети този миг като врата към нещо по-голямо от теб. Защото ние не сме просто тяло и ти не си просто ум, а съзнание, което има силата да създава нова реалност. И представи себе си в най-висшата си форма, най-изобилната, най-свободната, най-магнетичната, в пълна хармония със себе си. В едно измерение, в което няма съмнение, няма страх, няма ограничение, а има само безкрайни възможности. И сега погледни напред. И там виждаш силует на една жена. И тя изглежда точно така, както теб. И е точно такава, каквато винаги ти си искала да бъдеш. Тя те гледа, усмихва ти се, излъчва сила, излъчва спокойствие, изобилие. Ти я разпознаваш, защото тя си ти и ти си тя. И сега се сливате. И когато това се случи, всяка клетка в тялото започва да се препрограмира. Няма излъчване на липса, няма излъчване на съмнение, а има излъчване на магнетизъм, увереност и абсолютна готовност да получиш. И сега повтори на ум след мен. Аз съм едно с чистотата на изобилието. Аз живея отвъд логиката, отвъд ограниченията. Избирам да се събудя в реалност, в която съм свободна. Аз съм причината, аз съм полето, аз съм създаването. Почувствай как енергията около теб се променя. Въздухът вибрира различно. Стаята става по-светла, по-жива. А сега си представи, че над главата ти се отваря един светлинен портал и от него се излива поток от златна светлина. Тя се спуска през главата, през гърдите, през корема и стига чак до земята. Това е кодирана светлина. Това е светлината, която ти казва: ти си готова. Позволи ми да ти покажа колко велик живот мога да създам чрез теб. И в този момент почувствай как ти ставаш магнит за точните хора. Как възможности се нареждат пред теб. Как финансите идват с лекота.
и животът те подкрепя, защото ти си част от него. И нека тази истина потъне в теб. Не ти търсиш изобилието, а то търси теб. И когато си в състояние на благодарност, то те намира. Затова сега насочи вниманието си към сърцето и тихо и осъзнато прошепни: благодаря. Благодаря. Благодаря за това, което вече е на път. Благодаря за себе си в новата реалност. Благодаря, че вече не моля, а създавам. И почувствай себе си в това ново поле. Почувствай себе си в бъдещето, в което вече живееш. И сега, в този момент, избери да останеш там. Да не се върнеш към старото, а да продължиш напред, водена от новото аз, създадено не от обстоятелства, а от твоето съзнание. И когато си готова, вдишай дълбоко и издишай. И още един път. И повтори след мен. Всичко в моя живот се случва по най-добрият за мен начин. И сега раздвижи пръстите на ръцете и на краката. Разтъркай леко длани една в друга. Върни се тук и отвори очи. Но не същата, а нова. Променена и пробудена. Твоята реалност вече е различна.